1000 още 400 лева. 1200 лева ще ми искаш за това. Това вика, дава ти 800 лева искаш за 2 дена да направи. Моля ли къде да направи това за 2 дена? И да може, не би трябвало. За какво те интересува? Да викам така, ама... Не знам. Не знам, че. Не знам. Това тук трябва да реците да съхне да. Аз това се щях есента пролетта да беше да търся лъпитах. Да търся спиртомер. Отде му намерим верно един спиртомер, бе, дева. Да, няма ли избираме, се наливам с тази пикне. Ти път донесе